Добро утро, днес почвам университет, първи ден в надпис и мисля да ви направя дейли влог. Почвам с аутфита. Както абсолютно всеки ден, аутфита ми в надпис е черно, черно, черно. Това са добавките, които пия всяка сутрин, всеки ден, защото работят за мен. Значи, искам да ви кажа, че за днеска имахме драматизация на разказ. Аз така не съм си избрала разказ, въпреки че прочетох 3 книги. Слава Богу, ни е за утре. Това, между другото, не е гадно. Да ви покажа чашката, която си взехме от Мадрид. Най-доброто мляко в кафето. Днеска започвам да хапвам здравословно. От Енхаус, вие сте виждали, работим заедно. Те ми изготвят режим спрямо движението ми, което в надпис, за съжаление, не е много голямо. Правя си влог, ела да влезеш. Добре, супер. Да. Глубоко. Днеска по-късно имам интервю и ще трябва да изляза от надпис. Две интервюта. Ето ги 4 книги, които си взех за ваканцията и нищо не си избрах като разказ за драматизация. И току-що си изтървах метрото. Константин повече долива огън на маслото на... Добре. Ето ни в студиото на Enjoy. Какво ти даде и какво ти взе миналата 2025? Хайлайт е премиерата на Белия лотос. Трейтърс, което преживях също. Да. Но влизането в надпис. Може би най-много ми промени ежедневието и ме промени като човек, сега го усещам. Айде и едно в BTV радио. Всеки каквото има да работи, един на компютъра, друг чете 2 книги едновременно. След като бях час и половина на тренировка на Реми, сега е време за световна класика. Докато си гледаш вода.